Има ги тия моменти, нас те първа ни почва по празни. Човек, в секундата, в която календара включи Q4, ни се еба майката и на контент креаторите. В секундата, в която календара включи Q4, разбираш ли? 1 октомври прехвърляш и в останалите 3 месеца изкарваш още половин година. Q4 си еба майката, човек. Последните 3 месеца от годината са Q4. Q4 е четвъртия квотър. Бизнеса не работи на месеци и на години, работи на квотъри. Всички бизнеси работят на квотъри. А пък поради някакво извратено стечение на обстоятелствата, Хелоуин, Black Friday, Коледа и Нова година са набутани в рамките на буквално 2 месеца, всички от които се намират в един и същи квотър. И всички бизнеси си правят по-голямата част от оборотите в Q4. И съответно като дойде време за Q4, хората са си починали след моретата и чит. И почва ужаса. И какво става в Q4? Просто има много работа. Просто има много работа. И не безкрайно време да се свърши тая работа. За сметка на това, първата половин година е супер слаба. Винаги. От към рекламодатели, от към всичко. Защото първата половин година, единственият ти сезонен такъв евент е 14 февруари. Обаче всички са толкова смазани след Q4, че винаги 14 февруари кампаниите са някакви много такива скъфто.